Видеото е заснето на тези зверове. G-Rex, Dirtle Trick. Линк в описанието. Да! 2, 4, 6, 8, 10, 11. Голдблока трябва да мога да направя. Та! Бау! А! Хе-хе! Добре. Айде ходим при Чарч Скрипърите. Да видим за какво става въпрос. Ще се научим ли? Ще умрем ли в тази зона? И ще научим ли от коя страна изгрява слънцето? Паркур скилс равно на 0. Usually the brown wool is a bit of a joke, a freebie. Here's the joke is explosions, have fun. Окей. Тоя коридор ми е съмнителен. Please deposit tears before entering. Нямам. Ето. Йоло! Сейф? Сем... Вау! Не! О май факин год! О, леле! А, крайен обсидиан тирс, I get it. Това ще е това ще е slow and painful. Slow and painful. Това е положението, затова ги имаме. Ще е много важно да осветявам всичко. Това са най-вероятно creeper spawnery или charge creeper spawnery. И даже ние давам такова ефекта на Charge Creeper спаунерите. Да, сик насти, брат. Брат, ти пред... Един крипър да се взриви. Holy fuck, и да не си видял, че са гравити блокове. Holy fuck. Това би било толкова гадно. Няма visible спаунери. Чакай малко, чакай. Ха-ха! All the torches. All the torches. Така, slow falling check. Минута и 43. Гучи. Reality check. Insane. Батко, колко creeper spawnery. Holy shit. Толкова много. Не, майко. Леле, тук ако ми скликна Ender Pearl, съм най-големия бот. Куку, бат, чичо, куку. Яша! Яша! Чум блейзове. Това означава ли, че сме близо до фли... А-а! Not fa... Oh, shit. Изглежда като solid ground, това, че ще waste на просто 30 секунди slow falling. Не си заслужава да умреш тук за това. Ще expose на колкото се може повече redstone, за да го направя да изглежда epic. Чай да сложа торч, вече. Ще вземе някой nasty ass spawner да ме цъкне тук, че ти даш си. Ще си посъвера.
Това изглежда доста straightforward от тук нататък, ако сме на solid ground през цялото време. Само че криперите гърмат теракота. Това може да са delayed спаунери. Чакай, може да са delayed спаунери. Shit! Трябва да мисля повече. Две минути. Батко, what the fuck? Добре, имам го предвид, мапмейкър. Роджер даде. Това е Void, нали? А, не. Просто настия субсидиан. Това са... Фишпокалипс. Това е Creeper Fishpocalypse. Не. Make sense, да. Изпаунерите са в стените вече. Това е една експлозия тука и положението става Марио Метушев. Всичко си еба путката, майче. Лошото е, че има Silverfish спаунер, т.е. ако мисплейна... О, вау! Това е too much! Това е way too much! Да, slow and steady. Няма как. Да, тук е имало спаунери, не е било взривен обсидиан. Има шилкър. О, много искам да пусна фишпокалипса между другото. Why do I hear boss music? Чакай малко. Уоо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 
Това е супер хостайл вайбове, матко. Мисля, че мапмейкър иска да направи фишпокалипса. Мисля, че фишпокалипса е intended. О, не! О, май fucking god! Имаш стак. Обаче, понеже спауна е на Silverfish, може да се спауне независимо от light level-а. Shit. Добре, поне спаунър плейсмент е консистент. Това е нещо, което много оценявам. Това са много етажи нагоре. Имам 48 стрели. О, да започна ли? Чакай, има още. Това отдолу сега трябва да стане мокфарм. Окей, найс. А, всъщност има съндичи. О! Стонкс! О май fucking god! Какво? Не очаквах това. Очаквах нещо съвсем друго. Очаквах да го счупа и да съм аутсмартнал играта. Но... играта ми еба мамата. Always moving. Това ни е мотото в момента. Stack gunpowder. Nice. Always moving и спирам бата на могила. Чакай, нещо не е наред. Ей! No dead ends, what the fuck?
Това е dead end за мене. В, в моята категория разбирания за играта това е dead end. Трябва да се кача нагоре, ама трябва да слаза и надолу. Има ли спаунъри долу? Ако има спаунъри, какво правя? Това може да е джебейт. Ако има долу спаунъри, какво правя? Добре, първо правило, което аз съм си определил в CTM картите. Никога не слизам някъде, където нямам сигурен път нагоре. Така че искам... Бях готов да скоча, но замислете се, ако долу има спаунъри, какво ще стане. Марио Метушев. Едно, две, три, четири. Едно, две, три, четири. Едно, две. Линк за CTM картата има в описанието на стрима. Там е форум поста. Благодаря! Благодаря, че темата е... So good! И сега тръгваме нагоре. Може да има още спаунъри нагоре. Ще бъда много пики за блоковете си, защото нямам идея колко ще ми трябва, тук всичко обсидиан. Смисъл, тук абсолютно всички блокове са non-obtainable. Или имаме Monster Spawn Eggове, Silverfish Spawn Eggове, или имаме Obsidian без Diamond Pick, което е лошо. А, натам... Oh my fucking god, да. Makes sense. Макар че не очаквах да сме натам. Не ми се фърля Ender Pearl. Ще се излакумя. Какво държах? Какво ми липсва? Брадвата... Да. Всъщност тази е без efficiency. Тази е с efficiency 3, да предпочитам тая. Много ми се иска това да не се взривява.
Много ми се иска това да се изрия. Добре, няма флеймбол. Ако тези скелети имаха флеймбол, щеше да е много силно. Сега, ако не го взривя обаче, няма връщане назад. Ползвай вода, за да се качваш където можеш, не хъбиш блокове. Да бе, мен това ми е ясно, аз мога да сляза. В интерес на истината, точно си мислех да сляза с вода. Защото това 100% е Prime TNT. Ако скелета взриви някой от тези сме пепега, няма да имаме време да разберем как се казваме. Calculated. Реших да запазя водата, ако ме избута, да я сложа долу. Този бърз ли? Fickle Fuse, да, точно така. Fleecy Box! Покчам. Това не ми хареса как звучи. Добре, покчам. 8 ще стигна. Ли ме? Не. Айде, майка ви дева. Добре, много ми е интересен оня войт. Чакайте нас. Звъната! Звъната! Просто войт. Накрая на мапа ще се върнем тук. Накрая на мапа ще се върнем тук. Няма да правим Curiosity Kill the Cat. 100% има нещо. Нагледай надолу. Нагледай надолу. Брат. Елементарно. Ай, взехме браун, отиваме blue-black. Няма какво друго да правим. Blue and black. Whatever. Bye.